А ние сега ще ви покажем една история за болест, отчаяние и бедност, но история и за силата на доброто. Миналата седмица ви разказахме за 36-годишна жена от Дупница, която се бори с онкологично заболяване и за нея се грижи 13-годишния й син. Незабравка Боткова има тумор и от няколко месеца е на легло след сгрешена диагноза. След излъчването на този репортаж, десетки наши зрители протегнаха ръка за помощ. Благодарим ви за това. Ето, Екатерина Николова сега продължава историята. Вече ви разказахме за Незабравка. 36-годишна майка на две деца. Болна от рак на шийката на матката и поверена основно на грижите на 13-годишния си син Мишо, докато таткото работи неуморно, за да издържа семейството си. Боря се, гледам да съм позитивна, да не се отчаивам. Иначе отчаяли се и така борим се. Все пак имам две дечица. Няма кой се грижи за тях. Не се държа както преди. Да съм си спокоен. Постоянно, като играя футбол, постоянно телефона си е в ръката. Не мога да го става, например, в чандичката. И страх ме мама да не ми звънне, да ми извика до вкъщи. Само седмица след като ви разказахме историята на Незабравка, по сметката на жената са преведени над 35 000 лева. Вие, нашите зрители, сбъднахте и една от мечтите на Мишо. Есента да тръгне спокойно на училище. Якия за зимата ми донесоха. Харесва ли ти? Хубаво е? Еми хубаво е. Ето също, това е нещо като свитер за дъжда. Да. Закопчава се. Риза за първи учебен ден. Да. Панталони, скрис панталонки, как точно като за мен. Седмица след рождения си ден, Незабравка все още вярва, че ще живее, въпреки че последната химиотерапия не й понася добре и тя се прибира вкъщи ден по-рано. Тата като каза, че ще си идва, смисъл той каза, дойде си вкъщи и каза бързо, аз отивам на София. И аз в началото се оплаших. После му звъна, питам го какво стана с мама. Ще вика, нищо е, нищо, спокойно, прибираме се, нищо и няма. Не я боли чак толкова много. От горещините ли, но не ми понеси химиотерапията този път. С нощи дигнах 40 градуса температура и кръвното много свалих 60 на 20. Незабравка е стигнала до тук след сбъркана диагноза и погрешно лечение на болен бъбрек. Не иска да обвинява никого, но се надява лекарите, в които все още вярва, да не я оставят сама в битката и с рака. Аз не мога да се обясна, през толкова много екографи съм минала, които са ме гледали тук, нали, заради бъбреците. Никой ли не погледна да види за какво стана въпрос. Заради вас, нашите зрители, Незабравка е по-спокойна. Децата и не си лягат гладни, а нуждите и консумативи са подсигурени. Искам на всичките хора, които до момента са се отзовали и са ми помогнали, на всички тях да благодаря. Защото много хора се отзоваха след вашия репортаж, много хора помогнаха. Имам твърде много дрехи. Не знам вече къде ги прибирам. Те много им помогнаха на мама. И понеже не всичко се купува с пари, семейството на Незабравка продължава да се моли за здраве. За събуди се от Дупница, Екатерина Николова.